Здравейте, YouTube! Аз съм Васил и това в момента е първият епизод от моя нов YouTube акаунт, който реших да направя. Може би само аз нямах такъв, всички имат, но се надявам пък да е интересен на хората, които ще го гледат. Тримата души, които ме следят в Instagram. Надявам се да станат повече. Идеята на това, което правим в момента с моя приятел Матио зад камера, е да покажа моя начин на живот като състезател, пречупен през моята призма. Това, което ще ви запознаем днес в първия епизод от канала е моята цел в състезанията и основната идея, в която се стои самото създаване на канала. Нея ще разгърнем по време на тренировката, която ще направим сега. Днес имам бутащи движения, основно упражнение за гърди, пия си азотния бустер в момента и се качваме да тренирам след малко. Така, това, което правя сега, в момента е основната ми загрявка. Тя е преди всичко останало, преди да започна да правя самите движения от тренировката. И идеята тук е да мога да стимулирам blood flow, кръвообращението, със съвсем леко натоварване, както и синовиалната течност, течността, която смазва ставите на бръх. Това така ще направя няколко повторения от различните модели на движение за бицепс, за трицепс, за гърди, за гръб, чисто и просто, за да проработя тялото. Тренировката може би е 50% тренировката, загрявката е 50% от тренировката, тъй като ако не сме заграли добре, няма да можем да извадим и хубав перформанс от самата тренировка и така ще завишим риска от контузии значително. Ако искаш, можеш да разкажеш откъде си започнал. Значи, братле, аз започнах много давно, сега съм на 32 години, като започнах да тренирам на около 16. Като тогава това решение го взех на базата на това, че бях много слаб. Ама гърчев на солет. И единствената цел, която имах, беше да придобия нормален човешки вид. Не на човек, който ще го духне вятъра, ако се духа по-силно. И тогава започнах на тренировки за собствено тегло на лостове. Това е било около 2011-2012 година. Тогава фитнес културата в България все още не беше толкова популярна, но пък лостовете бяха много популярни. Стрит фитнес културата. И така започнах да се тренирам сам. Съответно, в началото беше тегаво, защото аз съм от малко населено място, Кюстендил. И връстниците ми тогава не толерираха този мой избор да не пия бира с тях и да не пуша цигари, а пък да се опитвам да тренирам. Какво се помисли тук? Винаги си остане толкова гърчев. И така започнах да тренирам. Съответно, това мое решение ме отдели много от тогавашната ми социална група, от връстниците ми. Те ме отхвърлиха и аз тренирах сам на лостовете, докато не започнах да имам резултати. Нормалните неща. За тях това нещо беше по-скоро като подигравателно от тяхна страна към мен, докато не показах, че мога да прогресирам и не започнах да имам резултати. Започнах да вяквам и long story short, започнах да си тренирам сам, като бързо се появиха други хора, ентусиасти около мен и от един човек се превърнахме към един момент 40-50 души на тренировка сме се събирали, като средата беше много яка. Това са ми били едни от най-хепи моментите в живота на тия лостове в училището, което тренирахме. Всеки носеше музика, ти знаеш сам. Да. Имаше атмосфера, тренирахме, забавлявахме се. Бяхме много сплотено стрит фитнес общество. Това е нещо, което може би липсва сега, защото сега фитнесът е много популярен в България, пък хората са по-дистанцирани един от друг. Това е нещо, което така разграничава тия времена тогавашните от това, което наблюдавам сега. Така съм готов тук с загрявката и сега първото упражнение ми е инклайн на смит машина. Ти много натискаш тази смит машина. В момента имам фокус върху гърди и рамене, защото това са мускулните групи, върху които трябва да наблягам за следващото ми състезание. Аз започнах да се състезавам, да тръгнем първо от там, откъдето приключих преди малко от лостовете. 6-7 години тренирах на лостове, като в един момент реших да свична към фитнес, което още с влизането на залата лостовете ми бяха дали много добра основа и аз се справях доста добре с упражненията, с изключение на тия за крака. Разбира се. Най-слабото звено на лостаджите. Сетъпвам си смит машината на градус за 38 градуса правя, за да мога да акцентирам и върху предното рамо и горната част на гърдите. Започнах тогава да тренирам в зала вече и 2015 година ме забеляза треньора на един приятел, който
тогава тренираше бодибилдинг, занимаваше с бодибилдинг и състезаваше на регионално ниво. Той така беше останал приятно впечатлен от моята физика и ми беше предложил, ако реша да пробвам да се състезавам една година, да ме подготви да се състезавам. Съответно, аз се съгласих, защото ми се струваше яко. Реално, бодибилдинга никога не е било моята цел, основна. Както казах, аз исках просто да имам нормална физика, да не съм слаб. И това за мен тогава беше голям комплимент. Първата им подготовка беше натурална, не съм взимал химия, защото още не бях решил. Между другото, това беше първото състезание на Виктор Тасков, който в момента е моят треньор. Ние сме приятели с него от детство. Интересното е, че когато започнах да тренирам на лостове, той дойде да тренира при мен. Той тогава още не тренираше въобще. И така ние започнахме заедно, горе-долу успоредно. Аз може би около година и половина преди него. И той година и половина след това. Аз тренирах на лостовете. Той играеше футбол там на игрище в училището, в което тренирах аз. И така един ден реши да дойде да се запознае с мене и започнахме да тренираме. На практика така започна нашето приятелство с него. Нали, към днешна дата, в момента той е мой треньор и аз сега състезавам за неговия отбор, като това е от 23-та година. А пък 2016 тогава, 2015 направихме първото си натурално състезание, аз и той, с този нашия общ приятел, с неговия треньор. Аз тогава направих две участия, едното беше на регионалното тук и Трек Къп, си спомням, че беше другия турнир. На регионалното се класирах много назад там, не си спомням кое място, може би около 10-то, но на другия турнир спечелих сребърен медал, което за мен беше силна мотивация тогава да продължа. Колко човека бяхте на това състезание? Аз имам снимки, ние може да ги качим, около 20 на души бяха между другото и въпреки, че бях доста слабичък, нали, за този спорт, имаше и момчета, които бяха и натренирани, и стимулирани, нали. Реално, може би само ние двамата сме били натурални тогава, не знам, не съм сигурен, но вероятно е било така. Спечелих сребърен медал, което ме мотивира и следващата година се подготвихме вече тогава с употребата на стероиди, като тогава станах абсолютен шампион. В момента слагам малко от работния ми товар, за да вгрея, т.е. примерно около 20%. Правя някакви повторения, за да вработя самото движение. След това ще увелича и имам около 3-4 загряващи серии преди двете работни серии. Едната е 4-6 повече килограми реп рейндж, другата е 7-10, мисля, че вече трябва да си погледна телефон. Толкова много загрявка не те ли изморява? Не, реално аз ги тренирам далече от капацитета на силата ми. Това е много леко, така че не те изморява. Тук нещо много интересно зачекваш като тема, което примерно ми е правило впечатление при повечето хора. Тренират с 3-4 работни серии на всяко упражнение. Нали, в някои от случаите не е зле, ако искаш да добавиш работен обем, но е напълно излишно, защото 3-4 серии с един обхват на движение, какво постигаме? Да речем, че на първата серия ще сложим 100 кг и ще направим от 10-11, примерно. Оттам нататък с този работен товар, това, което ще се случи в следващата серия, само да продължава да ни пада силата. Тоест ние няма да дадем по-голям стимул. Вече сме изчерпали капацитета си на взривната сила, когато имаме за тия килограми. Това, което правим е допълнително да се морим. Някои хора може да не са съгласни с мен, но така тренираме с Виктор. Мейн и бек офсет. Една серия с по-малко повторения, повече товар, следващата серия с повече повторения, сваляме малко товара и нали, така имаме две серии на различни килограми, в които правим максимални повторения според физическият капацитет. И отиваш на следващото упражнение. При мен ще видиш, примерно на второ-трето упражнение вече ще имам и по 3 серии, но пък тук е момента, в който аз съм по-напреднал, нали, с състезателни цели. И идеята е да добавим работен обем, за да може да излечем механичен стимул, така че да мога да прогресирам, да имам хипертрофия. Когато си напреднеш повече в тренировките и натрупаш някакво количество мускулна маса, е по-трудно, нали, затова търсиш допълнителния стимул по някакъв начин. Но когато става въпрос за начинаещи или средно напреднали, 2 серии в основните движения са напълно достатъчни. Понеже аз съм стигнал до повечето килограмите, аз си броя само дисковете и 117,5 мисля, че е на инклайн в момента. Загрявам повече, защото и риска от контузии при мен е по-голям и затова искам да съм сигурен, че съм работил добре. А ти като споменаваш контузии, какви си имал? Така, аз до сериозни контузии, слава богу, не съм стигал. Даже в момента сега имам една, която е прясно
заздравява, тъй като до миналата седмица изпитвах дискомфорт. Разкъсвал съм мускулни влакна. Това е моментът, в който разкъсвах преди да скъсаш мускула частично или цялостно. Аз вече имам достатъчно опит, за да мога да усетя кога се случва този момент и да го предотвратя. Даже миналия път, когато се случи, последния беше в подготовката ми, преди последните състезания, точно бях дефицит, на загрявка в видео, което снимахме с Виктор тогава. Адекватният вариант е, спираш да правиш упражнението и чакаш да се възстановиш. Тогава съм тренирал само колкото да разпомпам в последствие гърдите, защото ако се опиташ да напънеш след това, вероятността да се контузиш е огромна. Много е важно човек да се хидратира по време на тренировка. Слаба хидратация, слаби мускулни контракции. Така, сега слагам 95 кг тежестите. Лоста не го смятам, защото не ми е от значение. На мен ми е важно да смятам килограмите. Сега на този мейнсет, който ми е 4-6 повторения, аз съм стигнал на 117,5 до 5 повторения. Сега се боря за 6 и ако успея да го направя, следващия път ще сложа най-малките микротежести, за да прогресирам. Идеята е да се прогресира с малки килограми, не с много, защото ние целим хипертрофия, не целим да тренираме за повече килограми. Това е грешката също, може би на повечето хора, че когато се усетят по-силни, слагат 10 кг. Обаче като сложиш веднъж 10 кг, нали, следващата стъпка каква е? Трудно ще сложиш още 10 кг или поне няма да е до възкрай. Така че за да стимулираш хипертрофията е достатъчно всеки път, когато намине старите си постижения, да сложиш още едни микротежести отгоре, които да са, ако има килограми и половина, 2 по 1,25 е напълно достатъчно. Така, сега ми трябват още 2 десетки, са последната загряваща и след това ще правим работна. Преди работната ще довършиш ли историята за това как си започна в фитнес? Така, аз до къде бях стигнал? До това, че се състезавахме с Виктор 2015-2016, участвах на регионалното тук, станах абсолютен шампион. Физик над 178 см бе най-многобройната. Цели 16 участника изпълниха сцената. Битката за медалите бе изключително оспорвана и трудна за съдиите. Четвърти, с еднакъв брой точки заедно с третия, се нареди Венцислав Георгиев. Георгиев изглеждаше по-балансиран на пръв поглед и с не толкова остър релеф, като този на бронзовия медалист Николай Иванов. Решението бе изключително трудно и можеше да отиде в ползи на двамата. Със среброто се отличи златния медалист от Купа Мечката преди седмица Мартин Пашалиев. Този път Пашалиев изглеждаше доста прибран, стегнат и балансиран. Първи в категорията стана състезателят с най-красива физика на сцената – Васил Петков. Петков демонстрира страхотна хиксообразна форма, много добра коремна преса, широки рамене и добре развити ръце, които не бяха прекалено релефни. Скъпи зрители, сигурно златото тежи много повече, когато е завоювано сред 17 участника. А току-що Васил Петков спечели абсолютната награда в категория мъжка физика. Честито! Благодаря. Кажи ми, осъзнаваш ли какво направи днес? Ами, за момента осъзнам повече умората. Иначе, разбира се, много се радвам. За всичко това стои глад малко, много труд и много отделени време и финанси. Радвам се, разбира се, няма как да не се радвам. Станах първи в категорията и абсолютен шампион. Няма кой да не се радва на това. Добре, колко време ти отне да направиш тази форма? Ами, конкретно тази форма подготвям се за това състезание от 6 месеца. Като цяло тренирам от 6 години спорт. 3 години бодибилдинг и преди това съм се занимавал така по-непрофесионално с на лостове, тренировки със свободно тегло. И тогава след това отидох и на Балканско. Там не си спомням какво стана. Мисля, че станах трети. Трябва да погледна. Вече отдавна 2016 година. Си мина време. Тогава реших да се развивам професионално в сферата, в която работя. Сега за тия хора, които не знаят, аз се занимавам в сферата на хазартния бранш. Регионален менеджер съм към момента. Тогава все още бях, мисля, че заместник управител в игрална зала. След това стъпка по стъпка се развих нагоре и стигнах до тук. И бях прекратил от 2016 до 2023 година да се състезавам. Като 2023 реших да започна да се състезавам пак под треньорските насоки на Виктор Тасков. И така 2024 излязох на състезание. Тук пак станах абсолютен шампион. След това отидохме на международно за прокарта. Нали? Това е моята цел в момента, да спечеля прокарта. По-високи цели сме си поставили. Затова работя по-усърдно.
това ми е вече от 23-та или 26-та, трета година. Тогава в Унгария се класирах в топ 10 от 20 души. Следващата година, т.е. миналата 25-та, успях да спечеля класа си. Ненко от нашите състезатели, много добър атлет, който се състезал дълги години. Тогава спечели абсолютната, излязохме заедно с него бяхме и пак на Pro Qualifier в Унгария. Той успя да го спечелим, за което Ево, Ненко има много яка физика, аз много му се радвам. И моята борба продължава тук нататък за прокартата, като тази година съм си поставил по-дълъг основен период от една година. Вероятно тази година няма да се състезавам пролета на 27 година, за да мога да кача достатъчно обеми, което в моя случай е това, което се търси. Аз съм висок, имам малко по-голяма рамка, за което ми трябва повече мускул. Иначе в момента, като състезател, съм достатъчно балансиран. Първата година имах да наваксам с гърба, наваксахме го, вече гърба ми е супер. Сега трябва да наваксаме гърдите и раменете и ръце, съответно още малко мускул да кача. Тогава вече съм готов да изляза пролета на 27. Както се вижда, вече на последната работеща серия започват да ми натежават килограмите, въпреки че в работваща. Затова едно-две повторения са напълно достатъчни, просто за да усетя хубаво движението. Така, сега имам първа работна вече на инклайн за горни гърди и сме извикали Катето да ме пази, за да не си откъсна главата на машината. Пък то не се знае дали тя няма да им помогне, нещо мога да съм те ядосан, знам. Писна надолу. Айде поне да не е на клип. Миналия път направих 5, сега се боря за 6. Тоест, това, което ми е необходимо, дори половин повторение, форсирано с помощта на спотър, ако успея да направя, значи прогрес, което би следвало да стимулира хипертрофия. Тя знае как да ме пази, вече веднъж ме е пазила, надявам се. Така, ако имам нужда от помощ, само с два пръста леко буташ нагоре, аз ще кажа ти да. Усещането след тази серия винаги е много интересно, особено преживяване. Не знам дали някои от вас са били оперирани и са били под пълна опойка, ама като се събуждаш от пълната опойка, се усеща така по този начин. В случая аз съм доволен, защото успях да направя едно повече от миналия път, което ми е напълно достатъчно. Тоест не същи килограми, едно повторение повече, това е напълно достатъчно. Ако хората се чудят дали тази тренировка дигне 10-20 кг, за да зякват, не ви е необходимо, ако се целите към хипертрофия и това да направите по-хубаво тяло, за вас ви е необходимо това. Ако сте трибойци или силови атлети и целта ви е сила, да, тогава може би ще ви от полза. В нашия случай това е целта, бодибилдъри. Така, втората серия сега намалям товара, като целя вече реп рейндж между 7 и 10 повторения на 95 кг, 117. Тук миналия път съм направил 9, така че сега ще се опитам да се боря и тук за последното 10 повторение. Можеш ли да разкажеш след всяко едно състезание, има ли някакво такова специфично усещане, което те кара да се чувстваш? Или е било различно всеки път? След всяко едно състезание, дали имало специфично усещане? Какво? Трябва да конкретизираш малко обаче. На гордост ли, на това, че си бил доволен ли? Това е интересна тема с удовлетворението и емоционалното състояние след състезание. Има нещо много интересно в този спорт и това е, че като печелиш, няма как да се чувства зле. Обаче стигна до извода, че е много голяма грешка да се чувстваш и много привилегирован и че ти си топ шампиона, съответно това се полага. Не е така, защото няма състезание със състезание, на едното побеждаваш, на другото можеш съответно и да не победиш и да те класират назад. И ти трябва да си готов за този момент, защото това маратон не е спринт и разбираш, има по-добри от нас винаги. Аз това нещо го научих може би 24-та година, сега като се състезавах на втория ми етап от състезанията, вече, нали. И като победиш и, нали, да спечели всички награди, е малко опияняващо. Обаче това е и доста такъв подводен камък, нож с две острията е, защото ако ти си се възгордял прекалено, означава, че не си готов да загубиш, а пък в следващия момент, съответно, може да се случи това, както се случи при мене. Тук спечелих тогава, отидох в Унгария
и видях, че има много по-яки момчета от мене. И това беше малко като реалити чек, който успях да науча, за което много се радвам, защото всеки може да печели, но ако се научиш как да губиш, смирен, с достоинство, да остане спокоен без да те разклати, според мен това е пътя към големия маратон, пътя към това да станеш шампион в съзнанието. Аз така гледам на нещата и това е най-важният урок, който научих в състезанията. Което и до ден днешен ме поддържа психически балансиран, без да имам очакване от следващите състезания. Гледам просто да дам всичко от себе си в подготовката и когато съм го направил и когато прогрес е видим спрямо миналата година, аз съм доволен. И предходната година не успях да стана про, но пък бях 5 кг по-тежък, stage ready, сценична форма, изчистен, което е супер резултат и аз съм мега доволен от това нещо. По никакъв начин не мога да кажа, примерно, че ми е тъпо, защото, примерно, на регионалното състезание Ненко спечели, даже много му си кефа, защото обективно мога да изключа всякакъв тип емоционалност от тази гледна точка, която коментирахме. И аз виждам, че той е по-добър от мен в момента, като това ме кара да съм много спокоен и да гледам дългосрочно, защото след като се развивам, значи нещата са окей. И това е важното, в един момент просто това, което гоня, ще успея и да постигна, стига да стискам до там, защото в този спорт, както казах, е маратон и повечето състезатели крашват емоционално, защото не постигат резултати, които целят да постигнат за времето, което искат. В повечето случаи не е реалистично. Не се става въпрос за 1-2 години, не се отива на Олимпия за 1-2 години. Примерно в нашата категория, мистер Олимпия, Райан Тери, 15 години състезава, за да стане мистер Олимпия, така че ти трябва да си готов да платиш тази цена и ако не си готов, значи победата просто не ти се полага. Отново се събуждам от кома, тук сме готови и отиваме към следващото упражнение, следващия прес. Сега идваме пак на хоризонтален прес, само че на машина. Това, което е важно и мога да добавя, че когато правите на машина, е много важно условията на самото движение да са идентични с предходния път, за да може да си следите силовия прогрес обективно. Тоест, настройките на уреда, височината на седалките, ъгъла, в който правите движението, са много важни неща, които ще бъде добре за вашия прогрес, ако следите също и останете в еднакви условия всеки път. Това е важно за самото състезание, което те очаква, нали? За състезанието, което ме очаква, за мен е важно да си направя основния период качествено. Защото това, което ще покажа на състезанието като дойде, е това, което съм изградил през основния период. Тоест периода, в който не съм бил толкова летен и нацепен, както за състезание, ще бъде есенциално за това как ще изглеждам на сцената. Така че сега приоритет са ми силовия прогрес, храната и съня. Тоест, аз трябва да се старая да прогресирам силово във всяка една тренировка. Съответно, когато спра вече да покачвам килограми, добавяме храна. Това е допълнителен стимул за прогресиране и изграждане на мускулна маса. И когато вече дойде момент, в който и храната не е достатъчна, малко по малко увеличаваме количествата на стероидите. Като до момента винаги с Виктор, неговата практика като треньор е такава да се използват минимални количества, но пък за това се набляга предимно на залата и на другите фактори, които са за възстановяване, като съня и храната извън нея. С кой проблем най-много се сблъскваш? По време на моята подготовка най-големият проблем, който съм имал до момента, ми е съня. Качеството на съня при мен е ощетено, тъй като работя динамична работа, която понякога може да е стресираща, също така и пътувам, т.е. се преуморявам и понякога ми е трудно да заспя. Съответно, това ми ощетява възстановяването. И е нещо, което стои на дневна база. Още от самото начало на подготовката ми се опитваме да работим малко по малко върху него. Иначе в залата аз нямам проблеми. Свикнал съм да се раздавам на макс. С храната също успявам да се справя. И единственото, което оставя и мога да подобря е съня. Тук пак една-две загряващи серии. Модела на движението е сходен с това от предходното упражнение, но въпреки това е хубаво да работя добре, защото работя с килограми, които за мен представляват лимит. Съответно, ако не съм загрял хубаво, може да се контузия. А пък да се контузиш не е едно от най-приятните неща. Добре, щом имаш проблем с съня, как смяташ да го решиш? Проблемите с съня се решават по един начин с хигиена на съня, т.е. да си установиш режим
на заспиване и на събуждане, към който тялото с времето да се адаптира и това започва да се случва по естествен начин, т.е. когато хикс време си лягаш в приблизително еднакъв час, тялото ти в един момент започва да се успива в този час. Става по-лесно, съответно всякаква светлина от екрани, ако си изкорени, би било прогрес. На мен ми е трудно, признавам си, защото много сме свикнали с телефоните като цяло в тия времена, но начинът да си оправиш съня е това. Лягаш си по едно и също време, буди се по едно и също време и така дори в началото да го правиш принудително, в един момент тялото ще се адаптира. Тоест нямам оправдание за това нещо, просто обичам да играя видеоигри и си лягам късно, сега аз съм човек. Друг голям фактор за съня и лошото му качество е като имаш БМВ. Трудно се спи, като си притежател на тази марка автомобили. Сега пак ще влиза в сервиза, ама хем боли, хем сърби. Тия хора, които карат, ще ме разберат, затова БМВ-ските са много сплотени като общество, защото страдат от едни и същи проблеми и болешки. И нали знаеш, много лесно се социализират хора, които имат еднакви проблеми, защото те едни без други не могат. Аз съм бил и вагаджия, те не се харесват много помежду си, но пък с БМВ е друго. Тук поне съм макснал салтнал машината и трябва да слагам само 25 си, за да мога да събера килограмите, които да са ми работният товар и затова обикалям. Опа! Ти направи половин тренировка. Значи, който казва, че бодибилдерите не са функционални, мога да го убеда в различно. Значи, ако баба ми ме извика да й вкарам дървата, толкова много тежести пренасим, че няма да е проблем. И кардиоваскуларна активност имам по този начин. Последната загряваща и минавам към работната. Тук, понеже няма как да се събера повече от това, като килограми, слагам отгоре. Просто уреда не ги събира. Тук съм правил максимум 5,5. Сега ще се опитам да направя 6. Това са 125 кг на страна, така че предстои да видим. Трудничко ми е доста, ама за да има едрина, трябва да се напъне човек. Знаеш ли едрина какво е? Не. Това е кюстендилска мерна единица за количество на мускулна маса. Тя идва от много големи кюстендилски легенди. Митко Боров, той имаше TikTok канал, много големи маняци. И оттам тръгва този лав. Между другото, аз често го използвам, защото ми хареса. Как по-лесно да опишеш някой, който е мускулност. Кажеш, това има едрина. Има ли едрина? Има. Това означава, че е як. Така че за повече едрина трябва повече напън. Друго нещо много важно. Пичо, събирайте си тежестите. Не изглежда яко, колкото и да си як, след като тренираш и след себе си ставиш мазелак. Ти с тази разходка из залата си правиш крачките. Между другото, да, понеже тук и залата е голяма, на втори етаж особено, има доста пространство. И като идвам и съм на 2-3К, обикновено без проблем стигам до 10. Аз това много обичам да се разхождам и между сериите, защото така и по-натурално свалям пулса след всяка една серия и се подготвям за другата, защото дигаш пулс 130 и стоиш на много 100. Сърцето ще пръсне и не е много приятно, така че се разхождаш. На мен лично ми е по-добрия вариант. Какво беше активна почивка? Еми да, Active Wrestling. В този случай между сериите, не между тренировките. Мене ми прави впечатление, че само машини работиш. Да, тъй като вече за мен, нали, съм напреднал доста с килограмите, защото това е много субективно и за някои моите килограми са детски, за мен са близо на предела, така че е по-безопасно да го правя в по-контролирана среда, т.е. на движения, в които нямам баланс. И затова, примерно, правя смит машина, не правя лежанка с лост, защото баланса ще ме таксува много и ще увеличи риска от контузии,
Същевременно ще ме лимитира до степен, до която трябва винаги да има човек зад мен, който да ме пази. Днеска дори да има такъв, утре не знам на следващата тренировка дали ще има такъв. Така че много оставам зависим и от хората, на които разчитам, а пък на килограми вече, на които стигаш до отказ, защото се вижда, че аз тренирам докато не откажа, буквално. Гоня половин повторение, цяло повторение, да постигна като по-добър резултат от предходната тренировка. И този момент ще е много тънък, защото в старата зала преди правих с дъмбели, като те бяха до 60 кг, аз бях стигнал до 70 и няколко на дъмбел за пресвирания за гърди. Като трябва да връзваш ластици, тежести, дискове, стават обемни, стават трудни за вдигане и в един момент ти трябват още килограми, ама няма на къде. А пък това нещо на машините го няма като проблем и затова е лесно да се прогресира в това отношение, без да ставаш зависим от други фактори. Слагам си на машината килограмите и блъскам, нали? Въпреки всичко и тук идва момент, в който, нали, стигаш максималния товар като на предходния прес, той е до 110 кг на страна, мисля. Аз съм на 125, но пак е по-добре. Аз също харесвам свободните тежести. По-яко ми е, чисто дори от гледна точка на флекс, за да си начешеш егото, ама в крайна сметка моите цели са състезателни и егото, освен да ми е неприятел, няма как да ми е от полза. Така че по-добре да си бутам на скучните машини, имам такива приятели да викат: това е тази лежанка, Смит машини, в смисъл сложи на лост. И аз ги разбирам, те си харесват повече лоста. И на мен ще ми е кеф така да си гледам отстрани да блъскам на лост, ама като се контузиш после не е приятно. Да, тънка е границата. Така, тук имам 2 серии сега, гледам с какво трябва да работя, ще направя една загряваща и след това следващата ми работа. Тук вече съм по-добре загрят и имам движения подобни на това от предходните упражнения, така че само една загряваща серия ще ми е достатъчно. Ти като споменаваш, че си загрявал с този потник, не ти ли става хладно, защото залата си е по-хладничка? Дали ми става хладно? Да. Не, даже ми е доста топло в момента. Залата е хладна, така е, но като си загрял. Нали знаеш, че ако си тичал, мога да излезеш и навънка и в снега на минусови температури. Да. И ще е топло за известно време. Да, не можах да направя пиар. Даже отказах на последното повторение, но така като гониш половина едно повторение, винаги нещата са на кантар. На предходните упражнения прогресирах на мейн сетовете. Тук обаче даже съм половин повторение надолу, което е нормално. Не можеш постоянно на всеки да прогресираш. Готови сме с гърдите и сега следва странично рамо и трицепс. Тук сега директно почваш работни ли? Да, работна серия, защото вече съм вработил. Първата серия ми е лека 20 повторения, т.е. товара ще е малък, така че не ми се налага да загрявам толкова. Риска от контузия ще е малък. И не е невъзможен, но малък. Това е едностранно разгъване за странично рамо на крипец. Тук хубавото при тази вариация с кабел е, че да речем, ако си с дъмбел в тази позиция, началната на движението, тук гравитацията не работи в твоя полза. Тоест няма съпротивление. Когато е на кабел обаче, тук имаш, нали? Защото след като дъмбела мине тази част надолу, вече няма съпротивление на гравитацията. Другото нещо, което би могло да представлява интерес на хората, защо правя скъф на ръката, не с ръкохватка. Защото в случая, ако използвам ръкохватка, тя ще лимитираш фактор на движението. Тоест, вероятно, захвата на ръката ми ще откаже преди работещата мускулна група да откаже, т.е. страничното рамо, и така няма да мога да извлека максималния стимул механично от упражнението. Добре, ти по-рано, разказвайки своята история, имаш ли нещо като завършек, като някакъв вид обобщение? Реално защо разказваш цялата тази история? Това, което бих обобщил за това защо го правя. Първо, за да мога да запаметя, така да се нарече, моето приключение в спорта, което да ми остане як спомен, лично за мен. И другото, което коментира в началото, е идеята на другата на това, което е моя мотив да го правя, е защото някакси ми липсва атмосферата, която имаше тренировъчната на лостовете още докато тренирах, понеже там имаше много позитивна среда от хората. Всички работеха с
Идеята просто да тренираш, защото там доставяш удоволствие. Нямаше ги тия цели високите, кой ще изглежда по-добре, кой ще е по-як. Както сега хората може би се съревновават постоянно едни с други, нали? От което идва това дистанциране, пък обществото, фитнес обществото доста е нараснало. И това, което ми липсва, позитивния социален кръг, така да го наречеме на трениращите. Това е нещо, с което бих се радвал аз да допринеса. Да могат да се приобщат повече хора, които да са по-сплотени, с най-същия си цел, да са здрави, да тренират за здраве, първо, и после чисто за удоволствието от спорта. Добре, тук идва един въпрос, а именно когато бяхме деца нямахме тези проблеми и ангажименти, които сега имаме като по-възрастни. Ами, виж сега, и това е така, когато си млад, нямаш тая обремененост, която имаш когато си възрастен, но това всъщност не е оправдание. Всеки е обременен по някакъв начин, всеки има лични проблеми, всеки има проблеми в работата, дали ще има проблеми някъде на друго място и здравословни. Време реално имаме всички, въпросът е, нали, дали ще се умеем да го използваме без оправдание. Така че и аз имам проблеми. Тази, примерно, подготовка сега последната я изкарах, може би около 4-5 седмици преди състезанието. Брат ми се разболя много тежко с диагноза, която няма смисъл да коментирам, но аз трябваше да съм там, активно до него и да му помагам в периода, в който бях в най-дълбокия дефицит, което беше страшно предизвикателство за мене, признавам си. Но въпреки всичко, съумях да се справя и ситуацията с него да се развие по позитивния начин и в крайна сметка аз да си завърша подготовката и да успея. Така че това, че имаме лични проблеми, според мен не ни ограничава. Защото за мен фитнес е отдушник и аз тук идвам да се натоваря психически, но същевременно се разтоварвам психически и това ми помага по-лесно да се разсея проблемите. Това е нещо, което бих казал в тази насока. А добре, като действие, какво би споменал за това да се сплотят хората в фитнеса? Да се свързват с теб или? Така, като действия, аз не мога да кажа, че аз съм отправна точка на това. Просто ми се иска моя начин, пречупано през моята призма как гледам на нещата, да накара хората да се замислят за това, че има и друга страна на тая, на която гледат, защото може би има и малка предубеденост в това, че когато идваме в залата, хората може би са в лошо настроение и някой те гледа съответно за това, че изглежда по-добре от тебе, или нещо такова. Неща, които са чисто на хората в съзнанието, а пък реално може да не съществуват въобще. Бъдете по-позитивни, бъдете по-контактни и това е може би нещо, което ще създаде тази атмосфера. 104 кг съм, между другото. Основният ми период върви добре и до края на лятото може би целим да постигнем 107-108 кг на тая телесна композиция, което ще бъде добра отправна точка за започване на дефицит и евентуално постигане на около 100 кг сценично тегло, което ще ми даде реалистични шансове за прокарта на практика в моята категория. Тъй като аз съм от по-високите, съответно ми трябват повече обеми, около 189 и 90 съм в основен период. Състезателна форма, когато съм обезвънен и изчистен. Интересен факт е, че тогава на височина падаш с сантиметър-два заради дехидратацията, съответно изтопяването на подкожните мазнини. На сцена съм около 188. Значи да разбирам, че следващия влог ще е как се храниш, или? Ще видим, това ми е едно от предизвикателните неща. Аз съм злояд като цяло, бях много слаб нормално. И с храната ми е трудно, но пък успявам да се справя на дисциплина, не ми се яде. Това може би ще е добър съвет и за хората, които искат да направят някаква промяна в тялото си. Имайте предвид, че дали ще отслабвате и сте в калориен дефицит, или искате да качвате килограми и ще бъдете в калориен излишък, винаги е предизвикателно това с храненето. И храната, която ще трябва да изяждате, е по-малко или повече от тази, която по естествен начин апетита ви ще има потребност. Тоест, ако сте в дефицит, ще ядете по-малко отколкото ви се яде, ще бъдете гладни, нормално, така тялото ни отслабва. Съответно, когато сте в калориен излишък, ще трябва малко да се тъпчете, съответно да ядете повече отколкото ви се хапва, съответно това ще представлява дискомфорт, но нали, това е цената, която трябва да платим за целта, която искаме да постигнем. И така, това беше последната ми серия от последното упражнение за днешната тренировка, приятели. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля поставете един лайк и ме последвайте. И ако имате някакви въпроси, с които да се обърнете към мен за тема на следващия влог, може да ги запишете долу в коментарите. Чао и до следващия път!